този клип ще питам изкуствения интелект в какво да инвестирам 1000 лева, в какво би било добре да инвестирам парите си през 2024 година. Казвам се Мартин Друмев и съм едно гуру, което все още не гърби зрителите си за пари. И не продавам курсове за изкарване на пари, но нищо не се знае. Бъдещето е светло. Някой ден може и да започна. За този клип ще използваме платената версия на ChatGPT, а това е точно ChatGPT 4. Но да не ви губя времето с повече глупости и направо да започваме. В какво е добре да инвестирам 1000 лева през 2024 година? И сега да видим ChatGPT какво ще ми каже. И ето го отговорът на ChatGPT. Естествено да инвестираш 1000 лева, кое би било най-добре за тебе, зависи от много фактори. Толерантността ни към риск и дългосрочните ни цели. И ChatGPT тук започва да ни дава кои са най-добрите опции. Започваме с първото, което е акции. Може да изберем в два вида акции: дивидендни и недивидендни акции. Дивидендните са когато инвестирате 1000 лева и примерно след една година вие получавате пари за това, че сте инвестирали в дадената фирма. Много се радвам, че първата опция на ChatGPT са акции, защото това са и спонсорите на канала Admirals. Admirals е борса, през която може да търгувате акции, злато, сребро, петрол, ETF-и и още куп други неща. В Admirals имате безплатни обучения, индивидуални консултации и огромна група от инструменти, които може да използвате по време на търгуване или на инвестиране. Имат много готина опция в платформата, при която може да копирате вече трейдери, които са много успешни. Естествено тази услуга се нарича Copy Trading. В Admirals имате и Admirals карта, с която може да пазарувате абсолютно навсякъде. Admirals не са просто някаква борса, те са регулирани. Имате гаранция на депозита си до 100 000 евро. Оставям линк долу в описанието за Admirals, ако сте решили да инвестирате или да търгувате. Наистина това е много добра платформа и когато използвате естествено тези линкове в описанието, страшно много подпомагате този канал да се развива. Благодаря на вас и благодаря на Admirals и сега продължаваме с опциите, които ни даде ChatGPT. Следващото нещо, което ни казва ChatGPT е взаимни фондове или ETF-и. Както и ChatGPT сам казва, това е подходящо за инвеститори, които не желаят да управляват индивидуални акции. ETF е сбор от много акции. Вместо да си купувате с 100 долара една акция, вие с 100 долара си купувате няколко части от различни акции. Като например S&P 500, топ 500-те компании на Америка. Когато си купите S&P 500, вие купувате по малък дял от всяка една от тези 500 компании. Според мен инвестицията например в S&P 500 е много добра, защото дори 10 компании да фалират от топ 500-те компании на Америка, вие все още няма да сте изгубили всичките си пари, а малък процент. Уорън Бъфет, един от царете на инвестициите, сам казва, че ако не разбираш от акции, ако не разбираш от инвестиране, най-добре е всеки месец да инвестираш в S&P 500. Следващата опция, която ни дава ChatGPT, са криптовалутите. След дълги години инвестиране в какви ли не криптовалути, трейдване на шиткоини, разбрах едно нещо. За да не ме боли главата, за да не изпитвам какъвто и да е стрес, най-добре е да си инвестирам в Ethereum и в биткоин. Така или иначе те ги наричат blue chip на криптовалутите. Знам, че всички хора искаме да направим бързо и лесно пари. Според мен при криптовалутите с шиткоини може да се случи най-бързо, но пък е много рисковано. Рискът там според мен е над 99%, затова не съм се занимавал дълго време. Аз лично не успях да направя кой знае какви пари от шиткоини, но пък имам добри приятели, които направиха немалки 7 цифрени суми. Затова аз лично одобрявам това, което ChatGPT казва. Трета точка е да инвестираме в криптовалути, но ако мога да отворя една скоба, аз лично бих инвестирал само в по-сигурните, които са биткоин и етериум. Естествено няма нищо 100% сигурно на този свят. Аз обаче не съм финансов консултант, от мен не трябва да вземате финансови съвети и в този клип и в този канал въобще всички клипове не са финансов съвет. Много ми хареса обаче четвъртата точка на ChatGPT: образование и самоусъвършенстване. Бях си я приготвил като бонус точка за накрая, защото не мислех, че ChatGPT ще я пусне, но явно и изкуственият интелект става много умен. Под образование и самоусъвършенстване имаме предвид да инвестираме в курсове или например искаш да станеш доктор, отиваш на университет, плащаш си за образованието. Естествено с 1000 лева се съмнявам да можеш да станеш доктор, но с 1000 лева можеш доста курсове да купиш онлайн. Много е важно обаче да не купим 20 курса по 20 евро от Udemy, а най-добре да инвестираме в 2, максимум 3 курса, които са много стойностни и много качествени. Защото вие ще платите в Udemy
Udemy или в някой друг сайт, друга платформа за 20 курса по 20 евро, но накрая сборът от информация, която сте получили от тези 20 курса е многократно по-малко, отколкото тези два, за които сте си платили малко повече пари. Още веднъж казвам, аз не предлагам никакви курсове. За съжаление, знам, че много искате, но не може да си купите от мене. Но със сигурност смятам, че това е един много добър начин да инвестирате вашите 1000 лева. Аз лично преди доста време бях си платил за един курс, който беше свързан с Photoshop. Имах голямата амбиция да ставам дизайнер. Естествено, много бързо разбрах, че няма да стана дизайнер още на следващата седмица, но този курс промени тотално играта ми в тъмнейлите в YouTube. Започнах да разбирам как големите ютубъри си правят техните тъмнейли, какви цветове използват, какви сенки. Това естествено подпомогна канала ми зверски, българския канал, английския канал, както и този финансовия. Гледанията на клиповете започнаха да стават повече, което следователно значи, че съм започнал да изкарвам повече пари. Следователно много спонсори са се свързали с мене, на доста съм отказал, на други съм приел, но в крайна сметка стигаме до това, че бяха много добре инвестирани пари, които не след 20 години се възвърнаха, а в близките 2 години ги възвърнах многократно. Вие обаче може да си платите за курс, който е за програмиране. Има много читави и стойностни курсове, които наистина си заслужават, но има и много, в които най-вероятно ще си изгубите парите, защото са направени просто и единствено само да ви вземат парите. Но това, че сте се прецакали веднъж, не трябва по никакъв начин да ви демотивира, просто е добре научен урок и продължавате напред. Следващото, което ни казва ChatGPT, е спестовни сметки или депозити. За по-консервативните инвеститори спестовна сметка или депозит с гарантирана лихва може да бъде сигурен избор. Чак сигурен избор, не знам. Бая банки фалираха, но със сигурност е доста по-добре, отколкото да си инвестирате всичките спестявания в Dogecoin, а и банките малко или много са регулирани. Не съм огромен фен на банките, но без тях в днешно време е много трудно. Просто са ни поставили в един готино магиосен кръг, в който е трудно да излезеш. Но пък има много други алтернативи. Аз от около 2 години, 3, може би 95% от времето използвам само единствено Revolut, което пак е банка, но сякаш е малко по-различно от традиционни. Така че да си оставиш парите на лихва в банката не е чак толкова зле. Да инвестираме в злато или други ценни метали. Традиционното злато се смята за безопасно убежище по време на финансова нестабилност. Със сигурност, каквото и да се случва в финансовия свят, златото ще остане. Златото има не само платежна способност, но и се използва в телефони, компютри и още много други такива неща. Със сигурност одобрявам тази точка на изкуствения интелект, но само да поясня, че аз съм фен на физическото злато, аз искам да го пипна и да го видя. Има обаче пък хора, които не са по същия начин. Както вече казах, Admirals предлага да си купите злато, но дали ще изберете дигитално злато в Admirals или ще изберете физическо злато, и двете крият своите рискове. Ако имате физическо злато, както казах, че обичам, ако някой тръгне да ме обира и аз нямам сейф, ще изгубя всичкото си злато, а пък не е и гаранция, ако имам сейф, че пак няма да го разбиете и да го откраднат, докато примерно при Admirals го нямате този риск. И всичко става много по-бързо, няма да се чудите дали някой ви е излъгал с фалшиво злато, колко грама е то. Когато го купувате дигитално, всичко е много по-лесно. Но както казах, много си зависи от човека какво предпочита. Седмата точка е недвижими имоти. Малки инвестиции в недвижими имоти чрез инвестиционни фондове или кооперативни покупки също могат да бъдат възможност. Значи искам да ви кажа, че почти нищо не разбрах от обяснението. С 1000 лева много трудно се започва инвестиране в имоти. Не в един клип съм казал, че инвестирането в имоти при мен в моята глава е малко по-различно. Аз не съм на мнение, че е удачно да изтеглиш 200-300 хиляди лева кредит и да си вземеш апартамент, примерно в София, да се занимаваш с наематели. Сега напълно разбирам, примерно, ако имаш няколко милиона в сметката и си купиш 2-3 апартамента и това е бизнес, но рискът с тези кредити е много голям според мен. Така че когато става дума за инвестиция в недвижими имоти, по-скоро се сещам винаги за къщичката, която си купих в гората за 3000 лева. В рамките на няколко месеца, малко повече от половин година, когато с дядо ми я оправихме, имаше хора, които искаха да я купят за 20-25 хиляди лева и това беше преди около 2 години. Значи сега може да си представите колко по-скъпа е станала и покрай клиповете мога да й поискам много повече пари. Според мен това е една добра инвестиция, макар че никога не съм си я купувал тая къща с мисълта, че това е добра инвестиция и че я продам. Било е нещо за мене, което съм го направил. Това в моя случай не е инвестиция и не е актив, а просто един разход, но вие може по съвсем различен начин да ги направите нещата. Може да го гледате като
бизнес и да започнете от малки къщички в малки населени места. Застрахователни продукти. Някои застрахователни продукти предлагат инвестиционни опции с защита на капитала. Това не съм го чувал, честно да си призная, а пък и нещо не ми звучи много удачно. Може и в мен да е проблема, може би и ChatGPT да не го е написал както трябва. Това обаче ChatGPT, което каза накрая, е много важно нещо. Важно е, нали, да направим собствено проучване или да се консултираме с финансов съветник, финансов консултант, защото за тези 1000 лева вие сте работили усърдно и не бих искал аз по никакъв начин вие да си изгубите парите. Ако мога да добавя 9-та точка към това, което изкуственият интелект ни генерира, то е да инвестирате във вашите неща, във вашия бизнес. В сравнение с преди аз да имам собствена фирма, инвестирам много по-малко във всичко, което тук пише. Огромна част от инвестициите ми отиват в моята фирма, защото искам да развивам моя канал, искам да правя по-скъпи клипове с по-скъпа продукция, с по-скъпа техника и може да си представите, разбира се, че когато инвестираш в твоята фирма, възвръщаемостта е много по-голяма и много по-бърза. Не казвам, че това е най-добрият начин, това работи за мен и това е по-скоро за хората, които искат да направят собствена фирма или вече имат такава, но знам, че много от вас ходят на работа и си харесват работата и не искат по никакъв начин да се занимават с това главоболие да имаш собствена фирма. Тогава най-добрият вариант е един от тези всичките, които изброих в този клип, или по-точно нещата, които изкуственият интелект ни каза. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да видите и този тук. Чао!